Може ли минерал да лекува рак? Според жителите на родопското село Бели пласт, а и според лекари, това е напълно възможно. Те не помнят в селото да има случай на коварната болест. Обясняват си го с чудодейните свойства на минерал, който се открива в сиво-белите скали край Кърджали. Там се намира единствената кариера за зеолит у нас. Хора от цялата страна идват с туби за водата в Бели пласт. Сред тези скали е разположено село Бели пласт. Известно е с двете си чешми, от които тече лековита вода. Някои наши хора са изследвали тая вода и оттам знаем, че е лековита. Водата тече през скалите от зеолит, в който се съдържа минералът клиноптилолит. Той има свойството да пречиства организма от отрови, радиация и тежки метали. За него лекарите казват, че е природно сито. Попадайки в храносмилателния тракт, той действа като един филтър на всички отпадни продукти в организма. Това позволява организма да се освободи от шлаките. Докторът Атанас Ангелов е изпробвал върху себе си действието на минерала, но едва преди 3 години разбрал каква е силата на магическия камък. Жената се почувства добре, оплакванията изчезнаха и може би след още няколко месеца при направените изследвания се оказа, че метастазите в белия дроб вече ги няма. Да. Според лекарите обаче минералът не е панацея. Той е едно прекрасно средство като допълнително лечение към всички тежки заболявания. За тази вода идват хора от цялата страна. Пълнят туби и бидони. Вярват, че тя ще излекува близките им. Други вземат парченца от белите скали. У нас до момента няма официални данни за чудодейните свойства на минерала, въпреки направените изследвания преди повече от 20 години. Незнайно защо резултатите така и не получили гласност.